Така. Трябва да кажем 2-3 думи. Но за начално клипче. Кажа здрасти. Тръгваме на едно малко пътешествица, такова е с Турция, някакво измислено. Плана е никакъв. Ще се видим след 5 дена. Чао! Жегата е адска. Както виждате, термометъра... не му е горит, защото се е скрил до края. Целият гори. Кръцата ми парят. Ръцете също. Асфалтът е размекнат. Въпросните черни линии, не знам дали се виждат, са разтопена смола. Изобщо ужасът е тотален. Не знам колко градуса е, ама по-целее от всякъде. Не смея да се разпочея, за да не се дехидратирам окончателно. Да. Кефа. Ого, излизаме от населено място, сега ще стигна над 50. Ха-ха! Готовик! Да не се увеличава много все пак. За да няма разкръпка на камерата. Аре, толкова за сега. Ако има следващ клип, значи не съм умрял жега.